Кучето ти маркира у дома? Нека спрем с това. Преди да преминем към приложените съвети, важно е да разберете причината. Маркирането е предизвикано от хормоните им. Кучетата го правят, за да отбележат територия, да демонстрират полова зрялост и да привлекат половинка или като стресова реакция. Преди всичко, заведете го на ветеринар, за да изключите евентуален медицински проблем. Не всяко често пикаене е маркиране. Съвет 1. Ако още не е кастриран, кастрирайте го. Това ще намали хормоналната активност и респективно хормоналното маркиране. Но не забравяйте, след кастрация да преминете към специална храна за кастрирани кучета. Съвет 2. Почиствай правилно. Не използвай стандартни препарати, използвай специални ензимни. Ако му мирише, ще маркира отново. Съвет 3. Ограничи го. Никакво свободно скитане, докато не се научи. Използвай каишка, клетка, бебешки решетки. Ако не го наблюдаваш, не го пускаш. Съвет 4. Прекъсни, насочи, награди. Видиш ли го, че се готви да маркира, плесни с ръце и кажи по-рязко не. Веднага го извади навън. Ако се изпишка там, награди го като олимпийски шампион. Само няколко повторения и ще свикне. Съвет номер 5. Маркирай маркираното. Да, наистина. Сложи храната или леглото му там, където е маркирал. Кучетата не пикаят там, където спят или ядат. Най-важното е, бъди постоянен и не се отказвай. Очаквай следващата порция постижима дисциплина, където ще си говорим за правилно хранене на твоето куче.